Ето. От разбира нещо съм виждала. Мерси. Не че знам от кой да, но мерси. Добре да спася, но не мен. Защо? За Бога, защо? Поне разбираме да казваш нещо гадно, обаче ти казваш хубаво. Да. Моля те, махни си тагла. Моля те, моля те, моля те. Ще пишем във Фейсбук. Така, да. Такова, да. Преклипчета. Кажи, какво правиш сега за фена тук? Какво правя? Леси ми читам как. Ще ти глади. Не, лака ми се изкърка. Да. Малко се плето. И нея също е плето. Нещо става на бърбчето. Това ми е ришнацето. Какво стана? Жоро, какво стана? Ще викам, какво стана? Ко? Корич? Така, и това е, благодаря си много, смисъл, благодаря от нейно име, защото тя нищо не говори, ми си оправя нещо. За мен нещо няма да кажеш, бе. Ще обичам. Не ти, бе! И аз тебе те обичам, дай. Не! Систър. Снимам ми систър. Чао.